Bine, n-am prea exagerat sută. Ce era? Înăcuia dată. Nasol, da. Vai si peci mart. Și cat pe și operat sută. Minam много бързо. Много организирано, много добро отношение на персонала, доктора е пълен професионалист. Ага. Всичко беше супер. Мен съм чан и гърдата. Сега как ти виждаш операцията? 2-3 часа след операцията не виждах, като песъчливи ми бяха очите. И след това вече, от снощи, веднага след операцията, виждам абсолютно всичко. Часовник, телефон, без операция, без болка, без никакви остатъчни... Нека да ще си вдаваме единствено. Колко минути ви беше операцията? 15-20, не мога да преценя точно, около 15-тина, може би. Вече амелията ара си се сте вирал си болта. Чувства ли някаква болка? Не е болка, натиск в началото при подготовката. Няма болка, по-скоро е дискомфорт. Остра болка аз не почувствах. Да. Нямам болка. Ами я там свърх ранги да ага това. Операцията, нещо почувстване? След операцията веднага един час някъде бях много добре. След това вече имаше едно леко парене и дразнене на очите. Сълзене, силно сълзене, обилно, час-два това. Пеки, кенди Булгаристандаки ватандашларна доктор Мустафа Метеи тавсия ден. Като си върнеш в България, на твоите познати можеш да кажеш със сигурност доктор Мустафа Мете, професионалист? Да, абсолютен. Даже те ме помолиха първо аз да дойда да видя как е, имам познати, които са с очила и искат да ги махнат. Освен това, свекър ми е с 100% слепота. Ще го доведа тук на преглед, но исках първо аз да дойда да видя като тест един вид. Препоръчвам. Две ръце. Отеллерде ранги скъпи си бар. В хотела, става ли ви нещо? Да, дете ли? Доволни ли сте от хотела? Да, ние сами си го избрахме, нали, има майки го препоръча, асистентката го препоръча. Всичко беше супер. Okay. Нямам никакви проблеми, никакви. Okay. Храна, баклава. Благодаря. Да.